бъдеще ще има една единна религия за цялото човечество, по цялото земно кълбо. Тази религия ще бъде езотерическото християнство. То ще бъде мировата религия. Тези упражнения, които давам сега, ще ви дадат една микроскопическа придобивка. Но ако човек иска да направи грамадна крачка в своето развитие, тогава непременно трябва в своето размишление молитва да тури Христа. За да стане това, нужни са две неща. Първо, любов към Христа. Едно вътрешно отношение към Него. Силна връзка може да имаш с човека, когато обичаш. Ако имаш любов към Христа, връзката ще е силна и тогава Неговият дух започва да работи в тебе. И второ, хубаво е всеки ден човек да прочита нещо от Евангелието. Със сърце пълно с благодарност и размисъл върху живота на Христа. Едно механическо отношение не помага. Трябва съзнателно, с вяра и любов, да направим връзка с Христа. Аз препоръчвам всеки ден да се прочитат 10 стиха от Евангелието, да се размишлява за Христа и да си представяте Неговия лик. Представянето, образа на Христа, да се придружава с молитва към Него. Това е една много красива задача. Ние трябва живо да си представяме, че Христос, Великият Учител, и сега е жив, и сега работи, и всеки човек може да влезе във връзка с Него. Христос се справя с злото в света, но трябва време да се прояви това действие. Окултната наука казва така. Моментът, когато римският войник е пробол гърдите на Христа с едно копие и изтеклата кръв от тялото на Христа паднала на земята, земната аура била огряна от неговата аура. С това земната аура станала годна за човешкото развитие. Една част от човешката карма, записана в атмосферата до тогава, се ликвидирала. От тогава човечеството живее вътре, в аурата на Христа. Христовият дух работи вътре в подсъзнанието на всеки човек. Който казва, че без Христа човек може да се спаси, той не разбира закона. Христос не е човек. Това е едно велико същество. Най-великото, което е дошло на земята. Най-великото събитие в историята на цялата планета е идването на Христа. Затова всеки човек трябва да има лично отношение с Христа. Ако не беше дошъл Христос, лошите енергии щяха да разрушат всичко. Христос е двоен трансформатор. Трансформира енергиите, които идат от Бога. Втория вид трансформиране се състои в следното. Понеже човечеството от хиляди години насам е събрало много отрицателни енергии, промени ги от разрушителни в градивни елементи. Именно в това е спасението на света чрез Христа. Няма епоха в човешката история, когато Христос да е работил така. Сега Христос работи най-много. Преди няколко века Христос е бил горе, в най-висшите светове, а сега е слязал по-низко в астралния и етерните светове, по-близко до материалния свят. Ще станат две велики неща. Първо, ще почне вселяването на Христовия дух в човека. Разбира се, отначало в готовите души. Когато изпиташ в себе си едно безкорисно чувство, проявиш милосърдие, любов, милост, това показва, че Христовият дух те е озарил и започва да работи в тебе. И апостол Павел казва на едно място: не живея аз, но Христовият дух
се е вселил в мене. Ръката на Христа ще се докосне до ума, сърцето, душата и духа на човека и ще го преобрази. Това е първото велико нещо, което иде сега, чрез своите мисли, чувства, желания и постъпки ще изявиш Христа. Второто, което иде, е следното. Готовите души днес, през тази епоха, ще станат способни да виждат Христа и ще влизат в общение с Него. Не в материалния свят, но чрез етерното и астралното ясновидство, тези хора ще влизат в общение с Христа. Виждането на Христа е велик момент и сега е възможно, но в бъдеще ще става в по-голям мащаб. Няма друг такъв като Христа да го окачат на кръста, да понесе всички страдания и в туй мъчение да каже: Господи, прости им. Христос доказа на човечеството, че онзи, който го е изпратил на земята да изпълни неговата воля, и от смъртта ще го възкреси. Христос казва: Отец ми живее в мене и аз в него. Знанието на източните школи е на инволюционната мъдрост, а това знание, което Христос носи, е еволюционна наука, знание, което е нагодено за човечеството, вървящо от материалния свят към Бога. Нужно е лично общение с Христа. И сега е възможно това. Христос е казал на своите ученици: Идете и проповядвайте на света, и аз ще бъда с вас до скончанието на века. От тези думи се разбира, че Христос е жив и сега работи. Ако има нещо забележително в характера на Христа, това е Неговото търпение, смирение, безкористие. Той слиза на земята, за да заеме най-долното положение, слиза от своето божествено величие, за да приеме човешката форма. Христовото учение, учението на любовта, е ценно за всички времена и епохи. Христовото учение и до днес още не е приложено. Хората не са още готови за това учение. Само отделни души са го приложили, но това не е достатъчно. Тези 2000 години, които изминаха от Христа насам, са само приготовление за християнството. Защо толкова дълго време? Защото великите неща бавно стават. Цялото човечество ще бъде обединено в името на любовта. Това е мисията на Христа. Христос е единствения фактор, на когото вие може да разчитате. Като говорим за бяло братство, ние знаем и за Христос, който е дошъл на земята да пострада и да възкръсне. Христос е глава на бялото братство. Божественият свят се е проявил в лицето на Христа, но не тъй, както църквата го разбира. Цялото бяло братство сега работи под ръководството на Христа. Христовият дух идва да се всели в човека. Това е възкресението. Любовта на Христа е първата причина, която иде да тури ред и порядък. Христос донесе не само учението на любовта, но любовта като една сила на земята. И всеки човек, който гладува и жадува за любовта, ще я получи. Тази нова вълна е дошла вече и човек може да влезе във връзка с Христа. Космичната мирова любов е дошла
на земята. И тъй, със слизането на Христа в света, хората ще се повдигнат, ще чуят гласа му и ще възприемат новата мисъл. От който край на света да говори Христос, навсякъде ще чуват гласа му. Праведните едновременно ще го чуват и виждат. Той ще бъде навсякъде. Това значи да бъде човек ясновидец, да е развил шестото чувство в себе си. Ако Христос слезе втори път на земята в плът, хората пак ще го разпнат. Този път Христос иде в такава форма, която нито от храна се нуждае, нито кръст я хваща. Той се нуждае от плодовете на вашето дърво. Като ви погледне, той ще види, има ли плодове вашата душа, и като намери плод, ще каже: да бъде благословена тази душа. Казвам, блаженна е онази душа, на чието дърво има поне един озрял плод. Като дойде Христос при вас, ще му предложите своя плод да се нахрани. Така той ще познае, че вие сте работили градината си с любов, добре сте разкопавали и поливали плодните си дръвчета. Много мъже и жени и деца поливат своите градини с сълзи, които идат от дълбочината на техните сърца. Един ден от тези сълзи ще се родят сладки, вкусни плодове. Не се плашете от сълзите си. Не казвайте, че плачете, но кажете, че поливате своята градина. Не казвайте, че сърцето ви се разкъса от скръп и страдание, но кажете, че разоравате нивата си. Разоравайте и поливайте божествената нива, да даде изобилно плод. Такъв е смисълът на живота. Затова иде Христос в света. Днес хората делят Христа на историчен, космичен, мистичен и така нататък. Ала Христос сам по себе си е един и неделим. Има само един Христос, живият Христос, който е изявление на Бога, изявление на любовта. Като проява на Бога, Христос не може да се отделя от Него, не може да се разглежда вън от Него. И когато аз говоря за Христа, считам го не като някой отвлечен принцип, а като реално въплъщение на любовта. Любовта, това е най-великата реалност, а не нещо отвлечено. Тя има форма, съдържание и смисъл. Най-пълен израз на любовта е дал на земята Христос. Все едно как го схващат хората, като историчен, като космичен или мистичен, защото и като историческа личност, и като космическа същина, и като мистично преживяване, Христос е и си остава най-съвършеният израз на любовта. И наистина, няма друг човек на земята преди Христа, който да е имал по-голяма любов от Него. Няма и в космоса, вън, и в мистичните дълбочини на душата, вътре, по-пълно изявление на любовта от това, което ние олицетворяваме в Христа. Една от най-големите заблуди е да се мисли, че Христос е на небето, че седи и чака второто пришествие, за да започне да съди живите и мъртвите. Истината е, че Христос никога не е напускал земята. Спомнете си Неговите думи. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Христос е, който е движил, движи и ще движи и историческия, и космичния, и мистичния живот на земята и човечеството. Без Христа няма космос, сиреч организиран и устроен свят. Без Христа няма мистичен живот. Той е великият вдъхновител на всички откровения във всички времена.
Той е невидимият двигател на целия духовен живот на човечеството. Затова свидетелства и свещеното писание, в което Христос се явява централно лице. Затова загатва и сам Христос в думите: за мене писаха Моисей и пророците. Моисей в широк смисъл представя всички духовни водачи на човечеството, всички учени, философи, писатели, поети, художници, музиканти, които подготвят човешките умове за разбиране на Христа, на божествената истина. Колкото и преходни да изглеждат техните произведения, колкото и променливи да са техните теории, те не са произволни. Те се създават под влияние на един всемирен закон на духа, който работи у хората по един специален начин. Всички тези човеци следователно са работили за всестранното повдигане на човечеството, подготвили са пътя за идването на Христа. Защото не е лесно един велик дух като Христа да дойде между човеците. Те трябва да работят усилено в течение на няколко хиляди години, за да дойде Христос между тях. Не се слиза лесно на земята. Със своето слизане на земята Христос откри нова епоха в развитието на човечеството. Той очерта пътя, по който единствено може да възлезе човешката душа към Бога. И затова той казва: аз съм пътя, истината и живота. Христос донесе на земята науката за душата. Той показа пътя, по който човешките души могат да познаят Бога, да добият вечния живот. Вратата на този път е любовта. Идването на Христа на земята е най-важното събитие в историята на човечеството. То е едно изключително събитие, както по съдържание, така и по смисъл. За хората обаче, каквото и да приказват, страданията на Христа, неговото разпятие и позорна смърт си остават една от най-големите загадки. Защо Христос, най-великата душа, която някога е посещавала земята, най-великият характер, който някога се е проявил, защо този добър, умен и силен човек е трябвало да умре така трагично? Свещената книга казва, че така било писано и нищо повече. Други твърдят, че това трябвало да стане, за да се спаси света. А сам Христос казва, че е дошъл в света да свидетелства за истината. В страданията на Христа се крие нещо велико. Те представят скритата страна на Христовия живот, за която хората нищо не знаят. И все пак, когато аз говоря за страданията на Христа, в моя ум изпъкват две велики качества на Христа – неговото безподобно търпение и неговото смирение. Благодарение на тях той понесе всички хули, поругания и обиди, които хората му нанесаха. Пред всичко това Христос останал тих, спокоен и невъзмутим, като че нищо не става. От очите му не капнала ни една сълза. Това е велико търпение. Това е самообладание. Това е любов. Това е канара, която нищо не може да разбие. Разпъването на Христа беше една трагедия, но тази трагедия имаше своето разрешение – възкресението. Христос възкръсна и чрез възкресението си победи смъртта. И така, както в страданията не му се разкриха тайните на миналото, така във възкресението той получи откровение за бъдещето.
В миналото разпнаха Христа на кръст, но днес няма такова голямо дърво, на което да могат да го разпънат. Христос не може да бъде разпънат втори път. Този Христос иде сега да посети човешките умове и сърца. Той ще срути всички затвори, ще заличи всички лъжливи учения, всичко онова, което разрушава човешкия ум и сърце, което всява смут и безначалие, което сковава човешкия живот. Той е живият Христос, който внася живот, светлина и свобода за всички души, който повдига и събужда от тях любов към всичко. Ние не гледаме на Христа и Неговото учение като на нещо минало. Ние не гледаме на Христа и Неговото учение като на нещо, което ще дойде в бъдеще. Ние гледаме на Христа и Неговото учение като на вечно настояще. Ето защо не само през време на своята 3-годишна проповед, но и в течение на 2000 години Христос не е престанал да говори. И ако можеше да се възстанови всичко онова, което той е говорил в течение на 3-те години, през които е проповядвал на тогавашните хора, ако можеше да се възстанови и онова, което той е говорил в течение на тези 2000 години, хората щяха да имат едно ценно знание. Но и от онова, което Христос е говорил в течение на 3-те години на своята проповед, много малко е било запазено, само от къслеци. Много и от посланията на Павел, както и на другите апостоли, са останали скрити за света. Те обаче някога ще излязат на бял свят. Те и сега се разкриват, но само на напредналите ученици. Мислите ли, че ако днес дойде Христос, той ще говори така, както е говорил преди 2000 години? Другояче ще говори днес Христос. Той ще проповядва преди всичко великата наука на любовта и методите за нейното прилагане. Той ще проповядва пътя на ученичеството, братството и служенето, защото законът на еволюцията изисква днес това. Необикновени вярващи искат днес Христос, не хора, които воюват един против друг, не господари и жреци, а истински човеци, творци на новото, ученици, братя и служители. Не хора, които постоянно го разпъват вътре в себе си, искат днес Христос, а човеци, които го приемат да живее с тях и между тях, които да бъдат едно с Него. Религиозните и вярващите очакват Христос да дойде втори път на земята да им помогне. Те ще останат излъгани в очакванията си. Христос втори път няма да дойде на земята. Като се говори за духовния свят, мнозина си го представят като физическия. Стане ли дума за Христа, искат да го видят като човек, да се разговарят с Него. Това е невъзможно. Веднъж дойде Христос на земята в плът между човеците. Сега ще го търсите по друг начин и в духовния свят да отидете, и там няма да го видите. Той е зает с много работа. Няма време за свободни хора. Щом види някой свободен човек без работа, той го праща на земята. Светът се нуждае от работници, и млади, и стари трябва да работят. Младия от най-ранна възраст трябва да бъде работник и да води добър живот. Старият не трябва да прекъсва импулса си за работа, и като млад, и като стар ще водиш добър живот.
Мнозина очакват Христос да се роди отвън. Ако Христос се роди, трябва в душите ви да се роди. Като се роди в твоята душа, това е възкресение, това е пробуждане на човешката душа. И когато Той дойде да живее в хората, всички ще бъдат живи. Сега Христос е в света. Вие искате да го видите в една форма, но ако Той изпълва сърцата ви с най-хубавите, възвишени чувства, какво повече искате от това? Не е ли това Той? По външен път светът не може да се оправи. Христос трябва да дойде вътре, във всеки човек. Само по този начин светът ще се оправи. Христос трябва да дойде в сърцата и в умовете на хората като вътрешна сила, която ще ги обедини в едно цяло. Тази вътрешна сила е любовта, която носи живот за човешките души. Само чрез любовта хората могат да работят в единство. Които не разбират любовта, те са готови да я критикуват. Най-голямото заблуждение е там, дето някои мислят, че Христос е на небето. Седи там и чака да дойде второто пришествие, за да дойде да съди на земята. Христос никога не е напущал земята. Христос работи в света, но хората не го виждат. Те искат да го видят като човек, да го пипнат, да го усетят физически. Ако Той пълни сърцата на хората с красиви, възвишени чувства, какво искате повече от това? Искате да го галите, да го целувате, да го носите на ръце? Това не е идея. Какво печели детето, ако цял живот го носите на ръце? Крив е възгледът на хората, дето очакват Христос да се роди отново като малко дете. Христос се родил и се ражда в сърцата и в душите на хората. Днес Христос не може да се роди от жена. Ако очаквате идването на Спасителя, отворете душата си. Там ще се роди Той. При това Христос се ражда едновременно в много души. Когато Христос се роди в твоята душа, ти ще бъдеш полезен както за себе си, така и за окружаващите. Това е възкресение. Това значи пробуждане на човешката душа. Когато Христос живее в душите на хората, всички ще оживеят, ще станат и ще си подадат ръка като братя. Помнете, Христос е проява на Божията любов и Той ще дойде като вътрешна светлина в умовете и сърцата на хората. Тази светлина ще привлече всичко около Христа, като около велик център. Отварянето на човешките умове и сърца и приемането на Христа отвътре, това ще бъде повторното идване на Христа на земята. Христовото учение е едно божествено учение, което разрешава живота в неговата вътрешна пълнота. Той, което сега се изисква от нас, то е приложение на Христовото учение. В какво седи християнството? Християнството седи в побратимяването на хората. Преди всичко, хората трябва да се побратимяват. Проповядвам ви християнството тъй, както то трябва да се разбира. Това, което досега е проповядвано, то не е Христово учение. Важно е сега ние да се свържем с Христа. Този Христос може да бъде всякога с нас, в радости и скърби, преди и след смъртта. Когато Христос е с нас, Той е врата от видимото към невидимото, от преходното към непреходното, от омразата към любовта. Като се разбере така вътрешно Христовото учение,
ние ще бъдем мощни да изпълним своите длъжности на земята. И тъй, новата религия или учение на Христа на физическото поле е религия на красивите форми, на музиката, на съзвучието, на поезията. В поезията това е ритъм, в музиката това е съзвучие, а в чисто физическия свят това е външната красота. Това е външната страна на религията, на която всички хора сега са подчинени. И ако някой са отпаднали в религиозно отношение, това не се дължи на религията, а е станало в тях обезформяване на красивите форми, изваждане на религиозните идеи. Трябва да се повърнем към чистото Христово учение. И тъй, за да схванете правилно Христовото учение и да го приложите, от вас се изисква абсолютна чистота на сърцето и светлина на ума. Учението на Христа ще реформира света. Единствено Той е в сила да оправи човешкия живот, както светлината, въздухът, водата и храната, като външни сили, реформират човешкия живот, така и учението на Христа, като божествена сила, го реформира отвътре. Това учение освобождава човека от всички лъжи и заблуждения. Христовото учение е една велика наука за живота. Мнозина питат, какво е новото учение? Това е Христовото учение. Такова е било в миналото, такова е днес, такова ще е и в бъдеще. Казвате, да следваме Христовото учение. Как ще го следвате? То е цяла наука. Любовта е една отлична наука. За да я следваш, трябва да учиш. Не е въпрос до буквата на нещата. Христовото учение е учение на вътрешна жертва. Всеки момент се жертвайте за онзи, чиято любов е непреривна. Христовото учение проповядва вътрешен велик морал, който почива на абсолютна чистота. Христовото учение не е само религия, но се поставя вече като наука, наука на опити. И преди Христа, и след Христа е казано: опитайте ме и вижте, че съм благ. Ето защо в съвременния живот ние трябва да поставим нашето верою на опит, да го проверим, да го изпитаме. Единственото спасение е Христовото учение. Да влезете в Божествената любов и всички, които любят Бога, ще ви помогнат. Много вярвания може да има човек, но нека опита и Христовото учение, което преобразява нещата. За мнозина Христовото учение е старо, отживяло времето си. Не е така. Христовото учение е толкова старо, колкото и ново. Ако считате, че е старо, радвайте се, защото старата майка ражда разумни, добри деца. Ако е ново, пак се радвайте. Младата майка ражда деца с любещи сърца. Приемете учението на Христа с любов, приложете го и бъдете радостни и щастливи. Какво трябва да се прави днес, за да може човек да преодолява мъчнотиите в живота си? Единственото спасение е в прилагането на Христовото учение. Като прилага човек, дохожда до познание на себе си, така той разбира с какъв капитал разполага и какво му липсва. Христовото учение дава методи за справяне с отрицателните сили в себе си. Днес на хората се проповядва Божественото учение. Това учение не е секта, както някои го считат, нито някаква религия. То е Христовото учение. То е за онези, които имат дълбоко разбиране за живота. То е за всички хора, за цялото човечество, за всички положения, за всички времена и епохи.
Който се домогне до вътрешния смисъл на това учение, той ще намери в него сила да продължи своя живот, да реши задачите си правилно. За да се запознае с Христовото учение, преди всичко човек трябва да обича Христа. Иначе, колкото да е учен, ако не обича Христа, той не може да възприеме учението му. Христовото учение е една нова струя, която трябва да влезе в сърцата ви и да ги измие. И като ги изчисти, ще остави отайките на нивите ви, за да се наторят. Ще запитате, как да се прекара този извор? Изворът сам ще дойде при вас. Христос казва на самарянката, водата, която аз ще ти дам, ще бъде вътре в теб един извор на живот, който извира постоянно. Следователно, думата спасение подразбира този извор. Който приеме Христовото учение и го приложи, той се домогва до една съвършена наука. Той се свързва с съвършени същества, които са завършили еволюцията и помагат на човечеството. Те искат да го освободят от заблужденията, в които се намира. Те искат да поставят всеки човек на мястото му и да оправят обърканите работи на хората. Христос е проповядвал на света велик морал. Христовото учение, учението на любовта, е ценно за всички времена и епохи. Какво представлява Христовото учение? То е божествената книга, от която всеки може да чете. Аз всеки ден преглеждам тая книга. И тъй, Христовото учение не е учение на формите, чрез които да се придържаме към някоя църква или да влагаме парите си в някоя банка, но то е учение на личната инициатива. Никой не може да мисли, да чувства и да действа вместо вас. Вие ще мислите, ще действате и ще чувствате за себе си. Ако мислите, действате и чувствате добре, ще имате Божието благословение. Искате ли да бъдете щастливи? Стремете се да приложите в живота си Христовото учение, да се свържете с Бога. Той да живее у вас, че дето и да се намирате, всякога да чувате Неговия тих глас, да ви говори и напъва. Истинският християнин трябва да прилага Христовото учение навсякъде в живота си. Той трябва да прилага закона на жертвата, закона на милосърдието и да не съди, да не одумва никого. Христос казва, не съдете, да не бъдете съдени. Умът, сърцето и душата на християнина трябва да са отправени към всички хора, а не само към едного. Обширна любов трябва да изпълва душата му. Такъв трябва да бъде стремежът, идеалът на всеки християнин.